Уважаеми дами и господа, казвам се Стефан Великов. Още 2 дни остава до самият концерт. Концертът ще се излъчи в село Батак в 4 май в 20 часа в читалище Събуждане. Ще бъде страхотен купон. Аз ще бъда самия организатор и водещ. Не ви остава много време. Очаквам ви. Концертът ще бъде разбиващ от всички страни. Така че заповядайте. Входът е само 2 лева. И така, след това, след като свърша тук живот и здраве, ще имам участие също и така в град Левски. Така че, какво още при мен, 3 пъти съм участвал в България